Ама ти ще брънти, ако съм момиче. Не! Там, айде! Там, айде! Беже! Луп! Там, луп! Ей, чакай да ти кажа. Те вечер ходят с охрана, с полицаи не сте. Еми нека, опа и полицая! И очи му следи и спрат като му дури. Вечерно време, вечерно от 6 до 8 ходят. Да, то ще е по-добре. Баща ми, ако е някоя млада, какво ще я правим? Ма Боби, вечер от 6 до 8 ходят с полицаи. Аз 6 до 8 с полиция. Да! Да, с охранител. Нека, Бойко! С Бойко охранител. иска ни тури един кафан, ама ми го тури. А му тури през рамки на него. Абе, добре, ако ти ставите се... През рамки Къса гащи, още толкова. Закараме там, аз ще Добре, де. там, не полиция. И там дима един. Ами ти какво преш? Аз охрана. Кой бе? Изчезвай. И уния отвътре. Ай! Добре, де. Взимай ги, бе! Един! Двама! Трима! Арестувам се! Ела сега да ме арестуваме! Абе, добре, де. Ако им набиеш парай и отзаде ти паднат и газите с все път, какво правим? Добре, шефе, да, врътнеме два шефа отзаде се не паднат газите. Обаче това с главата беше не... Бабена! Бабена! И бабена! Баща ти на времето е бил и му виках Иван Чудото. Той Иван Чудото ми викаха, знаеш ли защо? А как беше Защото другото? от нищо нещо правех по колите. А жуцата? И жуцата. Жуцата, и да, жуцата. Жуцата, защото... Жуцата. Жуцата ли? Абе, не знам, а то Бойко Борисов ще си отиде... Слушай, той може да вие, че това е жонглер. Иван жуцата. Ама то бавно си отива, а баща ми. Кой? Бойко Борисов. Това си отива. Пътник ли е? Това днеска го направи. Не че го направи. Това какво беше, бе? Абе, добре, и тия какво ще ни взимат данните да ни презаписват на ново в общината? Абе, искат всичко да разберат сега. Че е апартамент. Телевизор. Какъв телевизор, че ми пишеш, ма? И чезвай от тук ще... Мама им бева тия. Това го е немало и през комунизма. Точно така. Имаш едно преброяване. И аз съм бил с майка си. Две деца, телевизор. Да. Че ме пита. Да не ми даваш нещо за децата, нещо благ. Марш от тук. Май, аз не мога си намеря там. Да, Соня, то цървунка. А Данчо за мен. Абе, не се занимай с глупости, братче.